този момент част от петия кръг на Мистер Бит втора лига. Дунав започва от центъра с дълго подаване към Денислав Минчев. Овладяна е топката от Преслав Бачев, който застава на върха на атаката. След кратка суматоха, доста широк състав към момента, като само факта, че на резервната скамейка са футболисти като Антон Карачанаков и Методи Костов, който вече няколко години е голмайстор във втора лига. Показва какъв състав има Вихрен. Тук можеше да стане свидетели на първия гол в матча, но Ласим направи много сериозен пропуск. В 6-та минута идва това изпълнение. Видяхме Веселин Любомиров в близък план, но всъщност Ласим бе човек, който не прецени добре това много хубаво центриране в наказателното поле. Топката отскочи и дойде доста неудобна за Алжиреца, който нито можеше да я колегата Кирил Памоклийски. Башлиев играл и в септември си мисли, така че още един тим от югозапада удар към вратата и спасяване на Станислав Нисторов. Най-доброто положение създадено от Акила. Много трудно ще бъде на футболистите на Вихрен да се справят с високия почти 2 метра футболист на Дунав. Буквално елиминира съпротивата на всички високи футболисти на домакините. Трудна задача ще има Иван Арсов с опазването на Акила, но и с помощта отбори. Възможност с заучено положение. Доста интересен шут към вратата на Вихрен. Спасяване на Нисторов. След това обаче възможност за още един удар отправен към вратата. Доста по-неуспешно. Кристиян Господинов, за да създаде повече неприятности за Георги Китанов. Още една възможност за Вихрен. Забави се този път Лео Вандерсон. Все пак Пехливанов с левия крак. Удар към вратата. Не е Лео Вандерсон. Шанс обаче за Даниел Пехливанов. Той много се забави. Сам обаче си отне топката. Даниел Пехливанов с удар с левия крак. Покрай вратата. Лео Вандерсон. Една от последните възможности за Вихрен. Центриране в наказателното поле. Пинейро не оцели топката с глава по най-добрия начин. Тя просто се плъзна по тялото му, за да отиде в ръцете на Китанов. Иначе Вихрен получи добрата възможност, за да стигне до победата. Да атакува. Много грубо вдигна високо крака си Атанас Килов и оцели Радослав Апостолов. Това ще доведе до директен червен картон за футболиста на Вихрен. Ивайло Ненков с решение в последните минути на срещата, което не се хареса на футболистите на Вихрен, но наистина много опасно вдигна крака си левия крайен бранител на Вихрен. Може би той самия знае това и не протестира кой знае колко много срещу решението на Ивайло Ненков. Каратистки удар от Атанас Килов.